да приема тази много неприятно. Благодаря на госпожа Мачкова, заместник кмет. Що е ти занимавайся? Да приема тази много неприятно. Заповедайте, какво да ви почетвам конференция? Очаквахме ви. Да, внимавам с известни колебания, дали ще дойдете, обаче... Не, колебания, защото... Колебания никакви, задължително съжалявам. Ние сме големи фенове, аз съм следил два пъти на опашка за автограф и сега не може да стигна на вас. Става е хубаво. Стана прекрасен. С Арапът се много и благодаря много и господинството. Много хубаво. Господин Герганов е основния, това е наш съгражданин и много горит фен. Да, това е хубаво. Организираш. Аз се радвам, че имаме такива родители. Страшен, страшен. И всички родители са много, много активни в подкрепа на децата. Децата, аз не съм чул една лоша дума от престоян тук. Добре са настанени, храната е добре, въздухът е много хубав. Ние сме града на Колефичето и в нашия район е Дамовския манастир, който нали, най-първите останки на първобитен човек в Европа са намерени в Дамовския манастир. Идеалният център на България. Идеалният център на България с най-много слънчеви дни заедно с Сандански. Много странно, защото 20 км от едната ни страна е Гавро, 20 от другата е Търново и 15 трябва. Ние казваме, че сме столица на столица, защото Гавро се нахува, се старата, тренен си резбари. Ние обаче си каним хората да дойдат тук, пък да си ходят, където се искат. Да. И наистина природа, страхотна, реки, гори. Ето децата са много набити и много добре върят. Аз присъствах на полуфинала Левски и Пирин, както и на нашия, казваме нашия. Аз ще да не съм гледал мачовете, но само резултати ги чух. Обаче че израдващо, нали? Да, било много... Единено победаха Левски и то с огромна разлика. И след това е един на един, два на един за Пирин, 2 на 2 и в тайбрека 14 на 16. Ние искаме да предложим своите услуги за бъдеще. Да предлагаме не само финали, ако разбира се тя федерацията там решава, но сме склонни да направим един лагер, който академията малко знам, че ходи по морето или само там, но малко да се разнообрази с планински. Тук имаме басейни. Може да намерите някакъв такъв прозорец в тия периоди, защото и зимите са меки добре, не са някакви страховити добре. Лятото е също по-приемливо, не е много горещо. Да, имаме много басейни, имаме си река, имаме места за туризъм. На нас със сигурност е интересно и при всички положения имаме много такива идеи. Въпросът е, че самите ли това? Това е нашето предложение. Да, да. Даже с отворени обяти, само трябва да видим как точно ще може да го съчетаем, да го съвместим. Ами всъщност тук въздухът е богат на озон, защото в района на Дрянска мъсти се вливат две реки в големи дефили. Това цялото поречие е богато на озон и 1930 година Дрянска го обявяват за природен център именно по тая причина за белодробни заболявания. Не са намерили мястото къде да направят болницата и всъщност се правят в Трявна. Там не е същия въздух, като е въздуха. Ние сме си българи, обичаме спорта. Хубаво. Това е всички тези неща. Много неща е добре на това да е. Добър ден. Добър ден. Добре, аз напред да изчакам. Не, не, нещо. Тъй дошло ми на възможност за вас. Ще се разсъдим. Задигнем. Заплежда. Да, да. Да, да. Къде ти ухам? Защото ни поканиха да дойдем и на лагер един път, не само това за финал или такова, да се организираме само казвам, че едно, защото за това са нещо. Хоро, че може да е числа, а вече другите условия с хотели всички ще ги договаряме. Много ви благодаря. Имайте го предвид. Ние сме... Много хора за това, за краткото време, защото отидех да... Детето на тренера да бяхме взели от София на нашия тренер, да го оставя малкия. И сега погледнах похвално за 5 минути. Да представя господин Николов, той е голям приятел на Радостина Пайчето. Беше директор на Национална Магория, ако греша нещо. По времето, когато бяха, той беше директорен. Те попитахме мастери в момента. Господин Жанана, това е мъката е взаимна. Че нещата не е върху. Понеже аз трябва да организирам магитката. Трябва. Ще ви дадете за гледане.
свое име и от името на Българска федерация по волейбол искам да благодаря на всички състезатели за прекрасната игра, за чудесните емоции и положителна енергия, която ни подари традиция след всеки финален турнир да се номинира най-добрите от най-добрите. Тази година също не прави изключение и е направена анкета от спортните специалисти на така излъчените награди. Ще връчи Матей Кризински. Александр Радченко.
искам да поздравя всички много кратко и необстоятелствено. Всички участници в турнира за положени усилия. Искам да благодаря на домакините за прекрасна организация, за това, че им показаха този град. Наистина се струва, благодаря ви. Искам да поздравя всички хората от клуба Стойчев Казийски, защото в последните 4 години положиха изключително много усилия и сега успях да спечеля първа титла. Поздравяваме! Добър час!